Хубаво. Е тия, виж ги как имат. Сашо, как е да си по-ниско ниво от мене? Уау! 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 Man, окей. Не бе! Бате! Искам да пикъп на флопъра! Иска ехо! Така ли се чувам, бе? Не знам. Ти знаеш ли, че нали микрофона ми е камерата и аз съответно просто е така тръгвам седна да ям камерата. И ако ще бих лих, таба и един DSD координатора. Мария, попета, ник. DSD координатора. Абе, се разговор с хем, доктор, бе. Това е забавното. Мите, презаради ми. Къде си? Ало, без такива работи. Той пък ми влезе в бокса! Так, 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 так. Виждате ли си? Къде ми ти го рекорда? Да, бе, знам какво е това. Ето го горе при мене. Нок! Боже, господи. По-тихо. Добре, окей. По-тихо! Let's go! Това проработи! Така, бате. Имам класно по немски, като се следило. Аре, бате, втори рунд. Какво е това? Какво е това? Бате, има човек! Днеска с Мишока сме в час и един при нас, който седи трябва се Георги, той по едно време просто е така тръг звика Дизнес. Госпожо, какво значи конюнкция? А какво е това? Не, какво е ли? Мишо, ти си взела този бакблинк. Кой? Да. С лув пака. Да. С троба както. Ти си кромпък. Виж ли се? Има оръжие! Ма виж, не е ли толкова тъжно как всеки път им се запълва маршмело и те всъщност никога не си го изяждат. А само аз или и ти? И двамата. Ади как? Някакво толкова е трагично. И някакво, виж, те като го видят, че изгаря и с някакво въздишат изглежда толкова disappointed. 950, Гледай. 949, Виж колко disappointed изглежда. Виж как въздиша. Брат, ти надушата ли? Имаш ли визуал саунд ефект? Не там. Не ви ползвам, защото мисля, че доста ти импактват FPS-а. Тето.
PC players be like. Абе, батко, какво да направя, като конзолата ти е направена да рънва на 60 FPS, независимо от това, а моят милия компютър от 97-ма... Какво за него? Леко му е трудно, в момента игра на 75% 3D резолюция с всички настройки на low, за да ми рънва с 60 FPS, докато записвам. Тук има лама. Майка ти е лама. Майка ти е лама. Тук има ламата. Айде! Какво? О, Мишо, ракета да не ни загуби битката. Бий се, бе, Мишо, бий се. Така. Без спектайте работа го докато е. Бий се, бе, Мишо, бий се. Как бе не си? Така, ти бегвай! Работи шоуто, бе, Мишак! Ах, той е млад, бе! Не! Послушай, след всеки кил ще танцуваш. Да, надея се. Right from... Той май е в дупката, той май няма къде да се качи. Това е дупката, да, няма откъде. Той не... Браво, браво! То се сети да заобикаля. Вай. От кога има селф ревайв? От кога има селф ревайв, бе, човек? Айде, right food, grape food, Той се гръмничи. Абсолютно. Това ще го... Знаеш ли това какво ще бъде? Това ще има клипче как казваш. Сега ще внимай да не се гръмиш и след това кътва как ти се гръмиш. Какъв? Азхимовс. Кой се изпърдя? Какво беше това? Не бях аз. Мафурия, О, не. Ела. Тръгни да правиш кръгчета около това дърво. Виж колко е триъгълни. Добре, знам. Айде, отиваме да учим. Как се влиза в този буклук? Той си твърка, че не... Да. Не, Петров! Той да сгод. Yo, what's Guys, up, how are guys? you? What's up? Where are you from, guys? From Sickland. Sickland? Sickland. Man, speak English. Gypsy. Oh shit, I fucked Daisy. this button. Ой, ти да си джипси. Ще те джипси на нас. Queen Gypsy? You guys know Queen Gypsy? Motherfucker. You cool motherfucker, man, you fucking black little nigger. Fuck off, you little Bulgarian racist dog. You little Bulgarian dog. Куче, станахме кучета, бе, брато. Shut the fuck up, bro, I fuck Bulgaria. Бе, Булгария, брато. Your mom! What are you saying? How's the phone with you? Той бе майка ти. Sorry, I'm getting heated. I'm getting heated, брато бива heated. Гледай. Calm down. Fuck up, no fucking ass.
Your mom, Now was. Your mom. Get cancer. Don't do esta. Fix do español. Sí. Ay. Ya. Sí, hablo español. Naturally. Как я управлявам, бе? Нали управлявате? Идвам. Я ме удари. Заклей се в папа! Не! И аз! Не! Ехо! Не! Ехо! Не, да, записвам го! Ехо!